Ето, приятели, една Панамера. Вече сме около, пак раншко е за нас, 23,5 вече. Ето, това е D1S, заместител на ксенона. Можете да видите как свети от едната страна и вече от другата. И също така и дългите 200 вата. Това вече е наистина много сериозно нещо. Дългите тук изобщо не се забелязват, а там е около 40 000 лукса, което наистина е много. Нека да видим и за грешки дали има. Няма и грешки абсолютно, както винаги. И това е разликата. Ще направя едно видео как свети. Сега ще сложим и от другата страна, въпреки че от лявата страна е чисто нов фар. И тук стойностите ще са много по-сериозни, но сега ще видим как са. Ето, приятели, най-повече сме готови с въпрошенце. Къси, дълги, абсолютно всичко за човека най-доброто. Това са дългите, просто наистина стана един път. Нека да видим колко е часа. Тук си е толкова за днес, но това си е нормално. Днес малко по-раничко свършваме към 12, все пак е пред последните дни от празника. В принцип не работим днес, но знаете, че при нас е пълна улица винаги и не връщаме хората. Винаги ни предпочитат нас и затова само при нас идват. Ето, нямаме грешки абсолютно, всичко си е перфектно. И късите и дългите са много добре. D1S 110 вата за къси и 200 вата за дълги. Но дългите са много наистина сериозни. По принцип тези коли нямат опти фарове, всеки знае. Но вече имат доста сериозни. Благодаря ви, приятели, от утре започваме наистина доста сериозно. Пак стават опашки, знаете как и при нас, но тук и ни плафончета отзад за номера. Абе, при нас няма слабо, абсолютно. Благодарим ви, приятен и спокойна вечер. От утре започваме ударно. Благодаря ви.